някои много лесно. Има някои, които са тази, примерно, с ниво, може би 4-5 години свиране на пиано. Ще има някакви по-сложни неща, но тук за нас някак си много си обичаме. И затова почваме с нея. Ще ви се още 2-3. Продължаваме. Усещане, нали? И движение, нали? Не си груб с балона и
къде той пак се връща и ти трябва да правиш това. Така че лесно се обяснява и лесно става. Има и педал, така че две неща едновременно можеш да, може да бъде научено от детето през тази пиеса. Моля много аплодисменти.